вечер на всички, уважаеми дами и господа, уважаеми професори, колеги и драги гости, имам удоволствието да обявя провеждането на публична лекция на новия професор към катедра материознание и технология на материалите, професор доктор инженер Жулиета Калечева. Едната тема е бенитно превръщане желязо в въглеродните сплави, нови възможности и приложения. Мисля, че колежката няма нужда да представя. Всички я познаваме много добре. Искам също така да кажа, че тя напълно отговаря на изискванията за присъждане на това звание. Разбира се, тук са членовете на журито и те знаят по-добре. Да се имените това успешно защитили докторанти, които могат да подправят моите думи. И така, пожелавам успех на професор Калечева и давам думата за изнасяне на публична лекция. Само няколко минути да дам темите, да се вижда професор. Тъмно ли иска? Не може. Не може ли? Не. А защо да може? Така е направено. Една преди и другия. Уважаеми колеги, темата на днешната ми лекция е бенитно превръщане в желязо-въглеродни сплави, нови възможности и приложения. Бенитното превръщане е едно от трите основни превръщания на остените при охлаждане. Открито от Бен в миналия век, но и до ден днешен то е обект на задълбочени и многобройни изследвания. И това е така, защото това превръщане е изключително сложно. Сложно и по отношение на своя механизъм, сложно и по отношение на микроструктурата, така наречената бенитна структура, която се образува в резултат на това превръщане. Бенитното превръщане е разположено между двете основни превръщания, перлитни и мартензитно, и заема междинно положение. То междинно не само обаче по разположението си по отношение с температурната ос, но то е междинно и по отношение на своя механизъм. Бенитното превръщане има черти, характерни както за перлитното, така и за мартензитното превръщане. Например, то протича с образуване на релеф върху повърхността на шифа, което е черта характерна за мартензитното превръщане. То не протича до край, както е характерно превръщането на остените в мартензит. От друга страна, то протича с инкубационен период, черта, която е характерна за перлитното превръщане. Бенитното превръщане
е изучено добре в лигираните стомани. Това е така, защото именно в тях структурите, които се образуват, представляват практически интерес. Т.е. те са приложими в практиката. При лигиране с лигиращи елементи, основно кръвообразуващи, се изявява отделна област на билитното превръщане. В зависимост от количеството и съотношението на тези елементи, билитната област може да бъде свързана с перлитната, а може да бъде разделена от област на повишена устойчивост на преохладение аустенин. Но това не значи, че билитното превръщане не протича в въглеродните стомани. Протича в въглеродните стомани, но в тях, върху него се наслагва перлитното превръщане, поради което е трудно за изучаване и не представлява практически интерес. И до ден днешен няма един механизъм за билитното превръщане. Но повечето изследователи се обединяват около схващането, че това превръщане, полиморното гамалко превръщане, се извършва по мартензитен механизъм. Като едновременно с това протича дифузионно преразпределение на въглерода, т.е. температурният интервал, в който протича това превръщане, предполага дифузия на въглерода, но отсъствие на дифузия на лигиращите елементи и на желязото. Образува се карбидна фаза, става дифузионно преразпределение на въглерода, но в същото време полиморното гамалко превръщане протича по мартензитен механизъм. Доказателство за това са образуването на реле върху полираната повърхност на образеца, развитата субструктура на бенитния ферит и кристалогеографските характеристики на превръщането. Тоест, връзката кристалогеографското съотношение между изходната фаза и новообразувалата се фаза, между аустенита и бенитния ферит, между бенитния ферит и отделилите се карбиди, между аустенита и карбидна фаза или карбида, ако има непосредствено отделяне на карбид от аустенита. Тук е демонстрация на релефа, който се образува в резултат на това превръщане. И сега, както няма единно мнение относно механизма на превръщането, така няма единно мнение и относно това каква структура следва да класифицираме като бени. Изучени са добре две основни морфологии – долен и горен бени. И това са двете морфологии, които имат практическо значение. Тези две морфологии бенит, ето долен бенит, който наподобява надвърнат мартензит, и горен бенит, който има по-грубо дисперсна структура. Общото между тях е, че това са двуфазни структури. Две са фазите, които изграждат бенитната структура, бенитния ферит и карбидите. Общия механизъм, по който се образува долни и горни бени, тези две структури се отличават от своята дисперсност, а следователно и по своите свойства. Но това са фазите, които се образуват при температурата на изотермично задържане, когато се реализира получаването на долни и горни бени. При охлаждане до стайна температура към тези две основни съставки, бенитен ферит и карбидна фаза, която може да се образува, а може и да не се образува, се прибавя остатъчен остенит, който това е де-факто непревърнат при температурата на изотермна остенит, плюс мартензит, който се образува в резултат на охлаждане до стайна температура. Този мартензит може да го има и както по правило винаги го има, но той се образува поради факта, че остенита при температурата на изотермата е нееднороден. Участват си по-богати, по-бедни и следователно намират се области, в които точката МН при охлаждане практически преминаваме и се образува такова количество. И сега, свойствата зависят от този сложен конгломерат от структурни съставки, които се образуват в резултат на превръщането. Ние охлаждаме до стайна температура, следователно структурата може да се състои от бенитен ферит,
първини, които се отделят или непосредствено от лускнината, или от самата бенитна. Бенитен ферит наричат го още алфа-фаза, това е преситения с въглерод алфа-раствор, който се образува по мартензитен механизъм. Плюс остатъчен лускнит, който не е превърнат, плюс известно количество мартензит. И от това съотношение на структурните съставни, от тяхната форма, големина и разположение, зависят свойствата. Като правило, структурата долен бенит, структурата долен бенит е с по-висока якост и с по-ниска пластичност, докато структурата горен бенит има по-ниска якост и по-висока пластичност. Искам да кажа следното. Изучаване на бенитното превръщане има две оформили се големи школи. Едната е школата на професор Бадешия, която е локализирана в Кембридж, и втората школа голяма, това е руската школа, за която стоят последователите на Кордюмов, Утески и Енкин. Исках да покажа схемата на бенита, която дава Бадешия и която отразява разликата между долен и горен бенит. Но техниката отново нещо. Не, това е ясно, но и тук командата не се. Така. Това са двете основни морфологии бенит, които, казахме, имат практическо значение. Те се реализират, да, ето това е схемата на... Това е схемата на Бадешия, в която е показан какъв е фазовия състав, горен бенит, горен бенит и съответно долен бенит. Идеята тук е следната. Горен бенит представлява бенитен ферит, плюс търбини, които се отделят от аустенита, т.е. разположени са между пластините бенитен ферит, докато в долния бенит търбини се отделят и вътре в самите пластини, в резултат на самообръщане при температурите на изотермата. Така, освен тези две морфологии, които имат практическо значение и които по-нататък в добре са изследвани и други морфологии бенит, като например зърнест бенит, който се среща в нисковъглеродните и нисколигирани стомани, ето го, както и морфологии, описани в високовъглеродните стомани. В високовъглеродните стомани е описана морфологията обратен бенит, морфологията колонообразен бенит, за които е характерно следното. Високото въглеродно съдържание, да, това е обратни бенит, предполага отделяне на карбиди непосредствено от аустенита, непосредствено от аустенита, при горни температурен интервал на бенитната област. Това е така наречен колонообразен бенит, който се образува също в високо въглеродните нисколигирани стомани, в средния температурен интервал и де-факто представлява квази ефектоидна смес. Тоест, ферито-карбидна смес, която се образува и силно наподобява на ферита, отличава се по това, че водещата фаза тук е ферит, а не цементит, както в ферита. Интерес представлява и морфологията, която се образува в високолигираните стомани от карбиден клас. Това са така наречените бързорежещи стомани и високохромови стомани, които се използват за инструменти за студена пластична деформация. В тези стомани се реализира бенитно превръщане в един сравнително тесен температурен интервал. Някъде около 200 до 350 градуса и в целия този температурен интервал се образува една единствена морфология бенит. Алфа фаза или бенитен ферит и
въглерод остатъчно в стени. В случай лявата фотография е закалено състояние, дясната е опиша металография с двойнитно превръщане. Виждаме само игли от алфа фаза. И тук е трансмисионна електронна микроскопия, реплики също от възлежда стомана HS1801. От които виждаме, че венитният аферит е структурата на венита в тези стомани. Тоест състои се от единични игли или игли, обединени в пакети, които представляват венита в тези стомани. Сега, що се отнася, колеги, до двете основни класически морфологии, долен и горен венит? Това е венита, който се образува при закаляване, изотермично закаляване на стомани, след малко ще видим, и на високо яка или сърдечни чугуни. Какви са предимствата на изотермичното закаляване, което води до формиране на такава структура? Предимствата са преди всичко по-високата жилавост на венитната структура, по-висока от тази, която се формира при закаляване и обръщане на същата твърдост и якост. Освен това, изотермично закалените стомани на венит имат и някои технологични предимства. По-малки са вътрешните напрежения, по-малка е деформацията, по-малки са изкривяванията. Ние, когато четем на студентите, даваме пример с изотермично закаляване на една група подобряване стомани, които съдържат силиции. Това са високо яки, с въглерод от 0,3 до 0,4, съдържащи силиции, манган, хром или силици, манган, хром и никел. И за тези стомани препоръчително е не закаляване и високо температурно обръщане, а изотермично закаляване при интервала 280-320, в резултат на което се формира структура с по-високи свойства, отколкото закалена и отвърната. Как се развива изотермичното закаляване? Какво се развива, като се усложнява и се предлагат режими, в които е предвидено въздействие върху преохладени стени. Това, което в случая демонстрираме, режим 1 и 2, включва предварително въздействие върху стените чрез охлаждане, рязко охлаждане малко над точката NN или изотермично задържане в областта на повишена устойчивост на стените. Това е режим 2. И в двата случая, въздействайки върху стените, в първия случай, водещо към изменение на дислокационната субструктура, а във втория случай, предизвикващо дисперсни отделения и отново променяйки състава на стените, ние въздействаме върху структурообразуването, върху кинетиката и в крайна сметка и върху окончателните свойства. Интерес представлява схема, която представлява едно по-нататъчно развитие на концепцията за така наречените двуфазни стомани. Тези стомани се използват в автомобилостроенето за детайли на автомобилни карусели. И като правило, след студено балцоване, те се подлагат на рекристализационно отгряване, което рекристализационно отгряване е в интервала между точките А1 и А3. Т.е. ние отгряваме до двуфазно състояние, ферито-алстенитно. След което охлаждаме и в резултат на закаляване в структурата се получава малко количество мартензит, повечето е ферит, но такава структура е с достатъчно висока якост, в същото време притежава и пластичност, която помага за осъществяване на пластична деформация, т.е. студено изтегляне при производство на тези детайли. Ето развитието на тази концепция, когато от температурите на рекристализационно отгряване ние охлаждаме до температура от бенитната област, задържаме и в резултат на това задържане алстенита частично се превръща в бенит. Значи след такава обработка структурата съдържа освен ферит, бенит и алстенит. Интересно е, че този алстенит, обогатен с въглерод, проявява трип ефект. Т.е. при следващо
студено изтегляне, т.е. при следващата пластична деформация се образува деформационен мартензит и по този начин става уречаване. И това, действително тази схема е интересна от гледна точка на това създаване на краш-устойчиви конструкции. Следващото развитие или наричане за изотермично закаляване включва изотермично закаляване с комбинация с пластична деформация. Тоест, това са класическите схеми, високотемпературна и нискотемпературна термомеханична обработка, но в случая деформацията е съчетана не с закаляване, а с изотермично закаляване. Това закаляването може да бъде както в случая схемата, която сме инсталирали, е схема на нискотемпературна термомеханична и изотермична обработка. Ако това се извършва в предметната област, тя се нарича изоформи, но в случая не коментираме бейнитното превръщане, което в съчетание с деформация, в случая деформацията става време на превръщането, то може да бъде в инкубационния период, формира структура, която структура наследява тази дислокационна субструктура, която създава в резултат на деформацията. Тя се наследява от бейнита, този бейнит се получава по-дребно дисперсен, карбидната фаза е с по-малки размери, като резултат и по-висока якост, и по-висока пластичност. А в случая високотемпературна термомеханична обработка с изотермично превръщане в карбидната или бейнитна област, деформацията при висока температура, но въпреки това, въпреки възможността за протичане на рекристализация, част от деформационната субструктура се съхранява и наследява бейнита. И следващата схема демонстрира промяна в микроструктурата. Това е трансмисионна електронна микроскопия, която доказва, че промяната в свойствата е в резултат на изравняване на бейнитните пакети. Значи тук става въпрос не за промяна на морфологията, става въпрос за въздействие върху дисперсността и унаследяване на дислокационната субструктура, създадена при деформация. Така. Сега. По-нататък бих искала да представя едно ново направление. Това е така наречения наноструктурен бейнит. Школата на бъдещия има доста публикации, те всъщност инициираха и започнаха тези изследвания, които в момента ги продължават колеги и от други страни. Идеята за наноструктурния бейнит е следната. Как чрез конвенционална термична обработка, каквото е изотермичното закаляване, да създаде наноструктурно състояние, което да е с нови свойства. В случая става въпрос за изотермично закаляване на високовъглеродни стомани при температури близки до МН. Тези стомани, като правило, се лигират по такъв начин, че точката МН пада надолу и изотермичното закаляване се извършва при температури малко над тази точка. Т.е. това са обикновено температури в интервала от 150 до около 200 градуса. Действително изотермичното превръщане е свързано с образуване на структурата долен бейнит. Но тази структура е характерна с това, че дебелината на пластините, феритните пластини, е в наноразмерния диапазон от 20 до 40 нанометра. И се създава структура, която е с изключително висока якост. Якостта стига до 2500 мегапаскала, твърдостта до 700 единици по Вихерс. И тук действително демонстрираме микроструктура ТЕМ анализ на такава структура. И следващата беше, следващата схемичка показваше как се променят свойствата, т.е. как се променя твърдостта в зависимост от температурата на изотермично закаляване и дебелината на тези пластини. Наноструктурен
фосфорен дейнит, бях почула и два слайда, които демонстрират така наречения пеперудно-образен или бътърфлай дейнит, който е също наноструктурен, т.е. дъблината на пластините от порядъка на 20-50 нанометра. В случая между дейнитните снопи ъгъл е 50 градуса, той може да бъде и 30 градуса, отново морфология наноструктурен дейнит. И сега бих искала да кажа нещо за бенитното превръщане в сферографитни чугуни. Тъй като това, там превръщането има практическо значение и се използва доста широко за много детайли в индустрията. Какво представлява това превръщане в сферографитните чугуни? Сферографитните чугуни се нагряват до стенито състояние, 850-950, след което се провежда изотермично закаляване в интервала 250-450, като се образуват структурите долен или горен бенит. Структурата долен бенит е естествено в долната част, горния бенит е в горната част на бенитната област. Тези структури, сега това е изходната структура, перифермитен, високо як чугун, изотермично закален, около 360 градуса, може да кажем, че е горен бенит. Изотермично закален при 280 градуса, структура долен бенит. И сега, интересното тук е следното. Как да проведем закаляването така, че да не допуснем образуването на карбидна фаза? Значи, превръщането се развива в два етапа. Етап 1 и етап 2. И тези два етапа във времето са разделени от един времеви интервал, който се нарича технологичен прозорец. За реализиране на структура с високи механични свойства трябва да осъществяваме превръщане, обхващащо етап 1 и част от технологичния прозорец. И от тук изключително внимателно се подбират съставите. На тази схема се вижда, че съдържанието на манган може да ликвидира този технологичен прозорец. Ликвидирайки технологичния прозорец и минавайки от етап 1 в етап 2, това означава, че веднага в етап 1 е етап, в който от остените се образува бенитен ферит и структурата е бенитен ферит, остатъчен остеник, малко мартензит и карбиди, които могат да се образуват само вътре в бенитния ферит. Ако обаче ние влезем в етап 2, остатъчна остеница е разпадена перикокарбидна смес и свойствата рязко падат. И сега, посоките, в които се развиват изследванията в тази област, са следните. Известни са чугуни, така наречените тези бенитни чугуни в английската литература са с абревиатура ADI. Следващия етап от изследване на тези чугуни са карбидни бенитни чугуни. Тези FDCADR. Каква е идеята в тях? Идеята за създаване на тези чугуни е следната. Ако добавим елементи, карбидообразуващи, които биха в процеса на леене прибавили структурата карбидна ефектика, то запазвайте тази карбидна ефектика при изотермично закаляване, т.е. ефектичните карбиди няма какво да стане с тях, те ще се запазват в структурата. След изотермично закаляване получаваме бенитна метална матрица, графит и ефектични карбиди. По този начин се получава износоустойчивостта на чугуните. И повишената крехкост тук се балансира от ефектичните карбиди, се балансира от бенитната матрица. В случая не става въпрос за нова морфология бени, а това е отново структурата долен и горен бени, но се добавят и карбидна ефектика, т.е. ефектични карбиди. За някои приложения това е добре. Ето пак такъв чугун, по-голямо увеличение, виждат се ефектичните карбиди. И следващия етап са пък тези безкарбидни бенитни чугуни. Това е една в момента такава монография излезна на един наш колега, която е изключително такава сериозна и едно сериозно задълбочено изследване на така наречените безкарбидни бенитни чугуни. Въпреки че това название според мен не е много коректно,
тъй като става въпрос за същите тези чугуни, но с така подбран състав, с такова подбрано лигиране, лигиращите елементи не са повече от 20-50%, лигирането е в каквото и за класическите винитни чугуни. Молибден, никел, мед. Но така подбрани и не повече от 2,5%. И така подбран режим на изотермично закаляване, който допуска изотермично задържане не повече от 1 час, че структурата, която получаваме накрая след изотермично закаляване, изключва образуването на картини непосредствени тълстините. Плюс това, високото съдържание на силици пък задържа карбиноотделянето вътре от линитния период и крайна сметка ние получаваме чугуни, в които карбинната фаза е не повече от 3,2% и то в най-тежкия режим, а средното съдържание обикновено е 1,65%, поради което това дава право на авторите да ги нарекат безкарбинни чугуни и да изследват много задълбочено тяхната пукнатино устойчивост. В случая демонстрираме чрез тем анализ една такава структура от техен състав със съответно задържане, която структура показва тем анализ светло тъмно поле, както и микрофлуктуации, като показва практически липсата на карбиди, образували се непосредствено около стените. Тези карбиди под формата на малки частички ги има вътре в фазата на интерферит, те са с наноразмери и, както казахме, с малко количество. Следващ етап от развитието на винитните чугуни са така наречените винитни чугуни с наноразмерни добавки. Това е дисертацията на моя докторант, успешно защитена, доктор Валентин Мишев. Идеята тук беше следната. Ако добавим такива частици, наноразмерни частици, в много малки количества от чугуните, как те биха въздействали върху структурата и върху физико-механичните им свойства. На нас ми беше известно това, че в обикновените сили чугуни малки добавки от наноразмерни частици променят размера на графитната пластина. Графитната пластина издребнява и по този начин някои от свойствата се повишават. Ние решихме обаче да изследваме това в серографитните чугуни. Добавихме малки добавки, три вида модификатори, т.е. ние в последствие можем вече да ги наречем модификатори, защото доказахме модифициращото въздействие върху графитната фаза и тези три състава ги вкарахме в два базови състава високояк чугун и установихме, че тези добавки намаляват размера на графитната фаза, увеличават процентното съдържание на графит чрез сканираща електронна микроскопия на лом. Ние установихме присъствието на тези частици в графитната фаза и по този начин доказахме модифициращото им въздействие, също така и чрез локален химичен анализ в точка от графитната фаза. Всичко това като резултат повлиява по свойствата, увеличи се ударната жилавост на тези чугуни, както и абразивната износоустойчивост. Нас обаче ни вълнуваше какво ще направят тези частици с дейнитната структура и как ще променят свойствата на изотермично закалените на бейни чугуни. Ето структура долен бейнит, ето структура горен бейнит. И интересното, което ние установихме при абразивно износване, беше да установихме, че се променя и намалява процентното съдържание на остатъчни остени в тези чугуни. Тоест, реализира се никотрик ефект. Ето дифрактограми с количественото разпределение на фазите в тези чугуни, които доказват, че част от остатъчния алстенит се превръща в деформационен мартензит, в резултат на което се повишава ефективната якост в зоната на фрикционния контакт и това ние считаме, че е една от причините за повишаване на абразивната износоустойчивост. Бих искала да ви дам някои приложения на тези чугуни в индустрията. Приложението на винитните чугуни е основно в автомобилната промишленост, в
пътния транспорт. Ето, детайли предназначени са минната промишленост, голям обвал за хладилен компресор, детайли предназначени за пътностроителна техника, детайли за поточни линии, тракове се изработват от бенитен чугун и най-голямата сегноментатурата от изделия от бенитен чугун, най-голяма е групата на зъбните колела. Счита се, доста установено е, че се повишава почти 5 пъти експлуатационната годност на зъбните колела, ако те бъдат изработени от бенитен чугун. Зъбна предавка, зъбни предавки за дизелови двигатели, във всички случаи тук структурата е долен бенит. Както видяхте, беше 238 градуса за термично захаляване. Примери за колянови валови, изработени бенитни чугуни, за бензинови и дизелови двигатели, разпределителни валове, също изработени от такива чугуни. Искам съвсем накратко да споделя още едно направление, в което сме работили и което видимо така няма отношение към бенитните чугуни, но само видимо, тъй като по-нататък ще видим, че тъй като бенитните чугуни се използват основно за зъбни колела, ние използвахме и изследвахме също покрития върху бенитни чугуни, а именно микро и наноструктури, структурни безтокови композитни никелови покрития, отложени върху стомани и чугуни. Това пък е дисертацията на другия ми докторант, също успешно защитена, доктор Здравка Карагьозова, която вече е и доцент. Сега, тези покрития, колеги, с които работихме с моята докторантка, бяха част от един международен проект в шеста рамкова програма. От българска страна този проект беше ръководен от професор Ставер. Предмет на този проект бяха разработване на нови материали и нови иновативни покрития върху зъбни предавки за автомобилната промишленост. В рамките на този проект ние изследвахме, аз бях поканала професор Стагов да работя в този проект и по-специално в групата, която се занимаваше с изследване на микро- и наноструктурни покрития върху материали за зъбни предавки. Тези композитни, композитни безтокови нитрови покрития, които ние отлагахме върху различни материали за зъбни предавки, съдържаха добавки нано- и микроразмерни. Основно това беше наноразмерен диамант, получен по взривен метод, по патент на професор Ставров. Използвахме също микроразмерен кубичен бортлитит, както и комбинация от наноразмерен диамант, детонационен нанодиамант и нанобор. Сега, искам да кажа, че всички тези разработки на технологията за нанасяне на тези покрития бяха направени на базата на технологията Ефтон-Никел, която е създадена в Техническия университет София и чийто автор е доцент Гаврилов. Предимствата на тези покрития са много добре описани в книжката на професор Бучков, която е посветена на 40-годишната дейност на лабораторията Ефтон в Техническия университет София. Тези предимства са и предимства на композитните покрития. Тъй, да ги повтарям, аз само ще кажа, тъй като това го демонстрираме чрез този слайд, изключителната равномерност на тези покрития. От лявата страна е безтоково никелово покритие, от дясната страна е гълванично. Тази равномерност е очевидна, което дава възможност тези покрития да бъдат нанасени върху изделия с много сложна
геометрия. Другите предимства на тези покрития – висока твърдост, непосредствено при отлагането, защото това са не чисто никелно покритие, а сплавни покрития, никел-фосфорово покритие. И твърдостта е съизмерима с твърдостта на закалена средновъглеродна ниско легирана стомана. След това, като правило, се прави термична обработка, която термична обработка води до дисперсионно твърдение, в резултат на което се отделят дисперсни частици никел-3-фосфор, които повишават допълнително твърдостта. Други положителни качества на тези покрития са повишена казахме твърдост, повишена износоустойчивост, добра адхезия. Те са екологични. Те са екологични тези покрития и освен това са покрития, които, на които можем да регулираме тяхната дебелина. Нашите изследвания показаха най-добри резултати за покритието, което съдържа детонационен нанодиамант. Отработи се режима на отгряване, след т.е. на термичната обработка, след нанасяне на покритието, след което тези най-добри режим беше използван за нанасяне на покритие върху реални зъбни колела и бяха проведени изпитвания на изпитвания на контактна умора. Това беше направено, ние да нанесем покритието, това беше направено от нашите колеги в проекта от Англия. И що се отнася до това какво отношение имат те към първата част, искам да кажа, че проведохме изследвания, с които нанесохме такива покрития върху бейнитни чугуни и върху ляти чугуни. И получихме изключително също интересни резултати, значително повишаване на микротвърдостта на покритието, повишаване на износоустойчивостта. Единственият проблем там беше свързан с това, че графитната фаза оказва влияние върху адхезията, т.е. липсваше корелация между за някои образци между микротвърдостта и износоустойчивостта. Изследванията в тази посока продължават в направление как да елиминираме влиянието на графитната фаза върху адхезията на покритието към субстрата. Това са основно направленията, двете, по които ние работихме и като че ли това беше всичко, което искате да ви кажа. Извинявам се за техническия проблем, който беше абсолютно неочакван за нас, който възникна много. Бих искала, ако това стане сега, в рамките на една минута, да прещапам последните слайдове, които са според мен интересни.
благодарност и на двама професори от нашия университет. Това са професор Бучков. Това са професор Бучков и професор Анчев, които са му оказвали винаги подкрепа и помощ по време на цялото ми професионално развитие в Техническия университет. Професор Бучков ме прие на работа, а професор Анчев ме беше пряк началник от моето постъпване до неговото пенсиониране. Беше два пъти мой рецензент. И това са хора, които са ги приемам като мои учители, защото са действително мои учители. Искам да благодаря на професор Ставрев, който ме въведе в технологията наноматериали и нанотехнологии, за което съм му безкрайно благодарна. Искам да благодаря на нашия декан, който според мен оказва помощ и подкрепа на всеки един, който желая и който може да работи. И с помощта и подкрепата, на който аз направих и един от най-добрите си публикации, искам да благодаря на моите докторанти. Доктор Здравка Карагьозова и доктор Валентин Мишев за екипната ми работа, за тяхната интелигентност и за тяхната добронамереност и солидарност в работата. Искам да благодаря и на моите дипломанти. Искам да благодаря на колегите от моята катедра Материознание и технология на материалите. Искам да благодаря на колегите от моя факултет, машинно-технологичния, за това, че ме подкрепиха на всички нива, на всички етапи от процедурата ми за професор. И накрая да благодаря на моето събеседник. Среща ще потече в неформална обстановка и ще ни бъде много приятно. Благодаря.